Представете си асистент, който никога не спи, никога не си взима почивка и никога не греши. Добре дошли в света на AI асистентите. Първо, нека поговорим за ползите. Асистентите с изкуствен интелект са като суперефективни служители, които могат да управляват клиентски заявки, да планират срещи и дори да проследяват инвентара ви и то денонощно. Те ви дават свободата да се фокусирате върху това, което наистина има значение, а именно развитието на вашия бизнес. Нека разгледаме също и случаите на употреба. Независимо дали управлявате ресторант, адвокатска кантора, агенция за недвижими имоти, салон за красота или пък спортен център, AI асистентите могат да поемат цялата комуникация с вашите клиенти, служители, доставчици и партньори. Те могат да приемат поръчки, да отговарят на въпроси и дори да предоставят персонализирани препоръки. Но ето най-добрата част – потенциалът на AI асистентите е неограничен. Те учат и се адаптират, като стават по-умни с всяко взаимодействие. Те могат да се справят с сложни задачи и винаги са готови да помогнат независимо от часа и деня. Стана ли ви интересно? Посетете нашия официален сайт и попълнете формуляра, за да откриете как AI асистентите могат да революционизират вашия бизнес. Не забравяйте, че бъдещето е вече тук и е време да го прегърнете.